Наличните пожарогасители в сградата, в която работите. Започвам с първия вид пожарогасител. Това е прахов пожарогасител 6 кг. Транспортен газ азот 6 кг прах. С него се гасят съоръжения под електрическо напрежение, както лесно запалими и горими газове и течности. Не е ефикасен за твърди горими материали, тъй като праха не може да отнема температурата от горивото вещество. Следващия вид пожарогасител 9 литра вода. Чиста вода 9 литра, транспортен газ азот. С него се гасят само твърди горими материали, без лесно запалими и горими течности, както горими газове. Също така не се гасят съоръжения под електрическо напрежение. Най-добрият пожарогасител въглероден двуокис 5 кг. С него могат да се гасят съоръжения под електрическо напрежение до 1000 волта, както и с праховия. До 1000 волта, като разстоянието от източника на напрежение е минимум 1 метър. Много са ефикасни там, където има сървърни, компютри, електроника. Могат да се гасят лесно запалими горими течности, твърде всичко гаси това. Единственото характерно за този пожарогасител, че когато гасите, трябва да държите ръкоплатката точно където е за ръката. Не е хубаво да фащате бронирания шланг, защото въглеродният диоксид, когато напуска пожарогасителя и излиза през неговообразователя, излиза с температура минус 76 градуса и може да получите изгаряне и да опадне кожата. Затова, когато се гаси с този пожарогасител, най-важното е да го държите за ръкоплатката. И се запали и тавата. Значи първото нещо при всички пожарогасители е да извадите предпазния шплент. Той става с издърпане. Тук има едни пломбички, които лесно се късат. Това е първото нещо. Много често в паниката забравяте да извадите този шплент. Натискате, имате сила, адреналина е висок. Кривите ръкоплатката, след това е неизползваем пожарогасител. Затова първото нещо е дърпате предпазния шплент. Сега ще гасиме само с въглероден диоксид, защото с прах ще дигнем много прах, духа вятър, не мога да платим автобивките на колите после. Какво искаш да фалка? И сега ще ви направим една демонстрация. Също всеки един от вас ще може да мили да фане да види как става. Настрани от бензина. Така, първо изваждаме предпазния шплент, той става с издърпане. Това е първата работа, която трябва да правим. Пожарогасителят е готов за работа. Долната ръкоплатка е за носене, горната е спусък. Натискате и гасите, пускате и спирате да гасите. Това ще е пожарогасител за долната ръкоплатка. Тук за тази ръкоплатка наближавате. Пали. Айде сега вие да опитате. Който иска, може да опита. Айде, гаси бе! Гаси!